Здравейте, прекрасни хора! Кой е най-ценният дар на света? Най-ценният дар е живота. А какво е живота? Живота е отрязъци от време, през които преминаваме през целия си живот. Най-ценният дар, който можеш да подариш, и най-ценният дар, който някой може да подари на теб, това са тези отрязъци от време. Това е времето. Времето, което върви напред. Времето, което никога не се връща. И както много пъти сме си казвали, никой никога няма да ти върне този ден и да ти каже, този ден не ти се получи много добре, ето ти го обратно, за да можеш да го направиш малко по-добро, отколкото всъщност ти го направи. Времето е най-големия дар, който можеш да подариш. Знам, че в момента всички хора сме заети с това да изберем най-скъпоценния подарък за близките ни хора, така че да можем да засвидетелстваме наистина вниманието към тях, обичта си към тях, грижата си към тях. Но всъщност какво е един подарък, който подаряваш? Това е времето, което си отделил, времето, което си посветил, за да можеш да направиш най-прекрасния подарък, подаръка, който най-много ще зарадва твой близък човек. Защото ти знаеш колко много подаръци си получил в годините, но тези подаръци са материя и те най-вероятно вече дори не са част от живота ти под някаква форма. Но времето, което си прекарал с даден човек, времето, което някой е отделил за теб, времето, в което си споделил с най-близките си хора, това е време, което е безценно. Това е време, което никога няма да се върне, но и в същото време. Това е време, което остава завинаги. Това е време, което никога не става нетленно, което никога не изчезва от живота ти. Ето за това и тези приятелства, взаимоотношенията, които са градени малко по-дълго във времето, те като че ли усещаме, че са по-дълбоки, по-стойностни. Разбира се, много често се случва така, че срещаме определен човек и имаме усещането, че го познаваме от много дълго време и наистина усещаме една много-много дълбока връзка, но това пак е едно друго време в едни други моменти, в едни други животи, в които ние сме били заедно и сме посветили това време, в което да пребиваваме в енергията един на друг, така че това е пак същата история, която имаш с един човек. Да, ориентирани сме към материята. Знаеш ли, когато преди години хората са започнали да си подаряват подаръци на Коледа и въобще по празници, именно истински ценното нещо е било времето, което човек е посветил, за да направи един подарък. Преди години подаръците не са се купували по магазините и не са ги носили куриерите, а те са били такива, които всеки е направил сам собственоръчно за близкия си човек. Последствие с годините, с времето, с осъвременяването, подаръците започваме вече да ги купуваме от магазините, не всички, разбира се, и като че ли забравихме, че всъщност най-ценното в един подарък не е самия подарък, не е самото материално изражение на подаръка, защото някак си започна едно мерене на тези подаръци, кой е купил по-скъп подарък и така нататък, супер странно нещо, при положение, че всичко материално е толкова временно и толкова бързо излиза от употреба, особено в днешните времена. Толкова бързо е един подарък, колкото и да те е зарадвал. Ако сега се опиташ да си спомниш какви са подаръците, които си получил миналата година, вероятно ще си спомниш само няколко от тях. Но времето, което си прекарал с близък човек, времето, което той е посветил на теб и ти си посветил на него, остава завинаги в сърцето, мислите и душата. Най-ценният дар, който можеш да дадеш, е частица от времето си, частица от твоя живот. И най-ценният дар, който можеш да получиш, е частица от нечие време, частица от нечий живот. Нещо, което наистина остава безценно.
Така че, знам, че все повече усещаш, че времето, с което разполагаш, е скъпоценно и че всеки миг, през който преминаваш, е истински скъпоценен. И знам, че точно в този ред на мисли все повече осъзнаваш, че наистина времето, което ти даваш на хората, е безценно. Но и нещо много важно. Това те кара, колкото повече цениш времето, колкото повече цениш всяка секунда от твоето време, толкова повече ще се научиш да цениш и времето, което някой е отделил за теб. Времето, което някой е отделил, за да се погрижи за теб. Времето, което някой е отделил, за да му се похвалиш с нещо. Времето, което някой е отделил, за да направи нещо добро за теб, за да ти каже нещо ценно, за да ти помогне да се справиш с някаква ситуация, за да те повдигне тогава, когато ти не си горе. Ето това ще се научиш да цениш все повече. И все повече, когато някой направи дори нещо мъничко на пръв поглед за теб, ти ще оцениш истински дълбоко стойността на това, което си получил. Това, че някой е отделил от времето си, за да ти помогне, за да те напъти, за да ти подаде ръка в труден за теб момент, за да те повдигне в момент, в който нямаш сили сам да се изправиш. И когато започнеш да цениш времето, което получаваш от другите хора, като един безценен дар, ти ще имаш усещането, че всеки път, когато общуваш със специални хора, това е като един празник, като един дар и като един истински подарък, който ти си получил в живота си. И тогава ще осъзнаеш нещо много ключово. Тогава ще осъзнаеш колко е ценно времето, което подаряваш на самия теб. Тогава ще започнеш да осъзнаваш дали изобщо подаряваш този толкова ценен дар и на самия себе си, дали не преминаваш през дните и живота си, отдавайки този толкова ценен дар единствено на хората навън от теб. Разбира се, тук говорим за един много здравословен баланс. Тук не говорим за това от сутрин до вечер, още в момента, в който се събудиш и да започнеш да се занимаваш само и само с самия теб. Не! В никакъв случай нямам това предвид, но тук става въпрос за един много здравословен баланс. Здравословния баланс, в който през това да цениш онова, което другите правят за теб. Да започнеш да цениш минутките, които си посветил на самия себе си. Минутките, които си прекарал насаме със себе си. Минутките, които си посветил на това да се възстановиш, да научиш нещо ново, да се погрижиш за теб, да направиш нещо истински ценно за самия теб. Тогава ще започнеш да цениш всяка секунда, всеки миг, като един истински подарък, който ти получаваш. И тогава много внимателно ще започнеш да определяш за какво да дариш този безценен дар. Дали да го подариш на най-прекрасните близки хора, които са винаги до теб. Само си помисли, много често пренебрегваме близките си хора. Да си го кажем честно, да си го кажем направо. Много често пренебрегваме тези хора, които са винаги до нас. Хората, които отделят от времето си, за да бъдат с нас, за да го дадем на хора, които са ни се обадили, само защото са имали свободно време, например, в момента. Тогава ще започнеш да цениш колко време прекарваш с истински близките си хора. И ще намериш онзи здравословен баланс, в който да се чувстваш в зоната на комфорт, да се чувстваш в зоната на баланс за времето, което си дал на близките хора, времето, което си дал на хората, с които не споделяш чак толкова голяма част от живота си, и времето, което си посветил на самия теб. Този баланс е изключително важен да го търсиш някъде там в ежедневието. Така че, времето е дар, с който разполагаш. То върви в посока напред.
и нагоре, вярвам, за всички хора като нас, които посвещават част от времето си в това да се грижат за себе си, да осъзнават някакви неща, да учат нови неща, да изграждат малко по малко своята вътрешна същност. Времето е истински дар и ти избираш как да подаряваш този дар. Дали да оставиш нещичко и за себе си, така че да погрижвайки се за себе си, научавайки нещо ново, достигайки до ново познание, отново да имаш какво да дадеш и да дариш на близките хора, които са до теб. Но всеки път, когато някой е направил нещо за теб, дай си сметка, че този някой е посветил част от живота си, е посветил част от времето си за теб. И когато се научиш да цениш малките прекрасни дарове, които някой прави за теб, ще започнеш да осъзнаваш колко всъщност специален си ти самия, колко всъщност са специални тези взаимоотношения и колко всъщност най-скъпоценното нещо, което имаш, е точно това – времето. Материалните неща, те са нещо прекрасно. Подаръците, които си разменяме, те са израз на времето, което ти си отделил, за да избереш най-подходящия подарък или времето, което си изразходвал, за да спечелиш тези парички, с които си купил подаръка. Те също са нещо ценно. Но само си помисли, може би след година, две, пет или 20, този материален дар вече така или иначе няма да бъде част от живота ти. Но онова, което остава истински в сърцето, онова, което остава истински в самия теб, живот след живот, това е времето, което някой е посветил, за да ти помогне, и времето, което ти си посветил, за да упражняваш, за да шлифоваш, за да еволюираш и да правиш все по-добри неща и за самия теб, и за другите около теб. Сега искам да ти споделя нещо много мило. Когато ми се обадих и ми казаха това, което ще ти споделя в момента, ми казаха така едно мое много-много скъпо на сърцето ми същество. Ми се обади и ми каза, от кога не си получавала истинско писмо? Ама такова писмо с пощенска марка. Такова писмо, което е изпратено от друг град, например. И дадох си сметка, че писмата, които някога си изпращахме, картичките, които някога си изпращахме за празниците, за Коледа, за Великден, тогава беше Нова година, за рождените дни, това също е едно време, което един човек е отделил, за да направи нещо добро за теб, за нас. Ето, искам да споделя тази прекрасна картичка, която пристигна при мен от Варна, от Галина Димитрова, и аз искам наистина да отделя специално време, за да благодаря на Галина за това, че си е направила труда да ми изпрати пощенска картичка в писмо с плик, с едно прекрасно послание, нещо, което е изключително скъпоценно за мен и нещо, което аз ценя толкова, толкова много. Благодаря безкрайно. Дала си сметка, че все по-малко пишем ръкописно. Все по-малко пишем с ръката си и все повече всички неща, които записваме, ги записваме в телефона си, в компютъра, на такива виртуални бележки. И колко всъщност все по-малко ние познаваме почерка на любимите си хора, защото ние все по-няма къде да го видим. А почерка е нещо, което говори толкова много за човек. Просто се замислих върху тези неща и ми стана много мило за това, че някой е направил усилието да ми напише нещо на ръка, да ми изпрати едно много-много мило послание и пожелание, чак от Варна, да залепи пощенска марка, да отиде да го пусне в пощенската кутия. Само си представи през колко много операции и действия е минал това прекрасно момиче. Много-много благодаря за този безценен дар. Безкрайно, безкрайно много ценя такива възхитителни жестове от близки хора, и ето в случая това е един човек, с който се познаваме единствено в виртуалното пространство. Хубаво е всъщност, че все по-малко ни разделя
пространството. Да, Галина е от Варна, да, тук има хора, които се включват от целия свят, дори хора, с които сме заедно в ежедневието, които пътуват извън страната. Ние винаги имаме възможност да бъдем заедно в това виртуално пространство и това е нещо безценно също. Защото имаме възможност, когато поискаме да споделяме времето си заедно отново и това е прекрасно. Пожелавам ти не прекалено много, защото знам, че най-близките хора на всеки един от нас обикновено се броят на пръстите на едната ръка. Или най-много на двете. Пожелавам ти да имаш хора в живота си, бройката няма никакво значение, които да отделят от времето си с желание, за да бъдете заедно, за които ти самия да отделяш от времето си, за да бъдете заедно, да отделяте време да прекарвате и да споделяте енергията си, независимо дали се виждате на живо или се виждате в виртуалното пространство, или просто си пускате по един SMS или по едно мисловно съобщение по небесна поща. Така че пожелавам ти да имаш истински такива хора. Може да са много малко, може да е само един такъв човек, може да са двама, може да са трима. Количеството няма никакво значение. Но ако имаш дори един такъв човек, който да отделя от себе си, да отделя от своя живот, за да го споделя с твоя живот, значи ти получаваш истински дарове от съдбата. И няма значение колко много са тези хора. Единственото, което има значение, е богатството, че ти ги имаш. Хора, които понякога просто да ти звънат и да те попитат как си. Защото повечето хора напоследък, те се обаждат обикновено когато имат нужда от нещо, когато трябва нещо да се направи, когато някой ти се обади просто да те попита как си. Това е човек, който заслужава твоето внимание, твоето време, твоето доверие, цялото време, което си посветил, за да промениш себе си, така че да му помогнеш в ключов за него момент. Ето такива дни ти пожелавам. Ето такива празнични дни ти пожелавам. Време, в което с огромно удоволствие да споделиш себе си и с огромно удоволствие да почувстваш как другия споделя себе си с теб. Нека бъде вълшебен, магичен, дъгичен и истински меден ден. До скоро! Чао-чао!